Имаме Satisfying PO. Не беше толкова Satisfying. Чакай малко, що издава звуци се едно, че говорим с извънземните. Добро утро. Отгоре имаме един свич, който е on и off за батерията. Батерията да се закачи за... Днес ще разгледаме този Tinkerbot с Microbit включен в него. След като отворим всичко от кутията, може да намерим тази малка платка, която представлява точно Microbit-а. Наистина прилича на Raspberry Pi и много хора биха се объркали, че това е точно Raspberry Pi, но има една огромна разлика. Това е малък контролер, но не е компютър за разлика от Raspberry Pi. Този Microbit няма RAM памет, има слаб процесор и се използва за управление на малки механични части, както ще покажем днес с този робот. Вътре има базов процесор, който е напълно достатъчен за всичко, което ще ни трябва. И сега, нека да започнем с сглобването на робота. Имаме Satisfying PO. Не беше толкова Satisfying. Това е нашия корпус. Върху него се изгражда цялата количка. Туториалите за този робот могат да бъдат намерени на сайта на AceBot. След като намерим нашия модел, цъкаме Download Tutorial, което ще ни изтегли туториала. След това го отваряме, разархивираме и отваряме PDF документа, който съдържа нашия туториал. Вътре може да намерим пълната документация, плюс инструкциите за сглабване на робота. Нещо интересно, което не знам дали ще се види на камерата. Самото задвижване на колелетата включва лампичка, за която пише OFF. Може би ще се види, може би няма да се види. Можем да видим и голямата платка, която е за микробит чипа. Говорим за това тук. Много внимавайте при слагането на частите да не се замърси, понеже когато се замърси вътре, не прави хубав контакт с платката и може да не работи. И слагаме 2 пъти А батерии, 3 на брой, за да може да захраним това роботче. Понеже в инструкциите не е много добре описано, обаче трябва тази батерия да бъде закачена за корпуса, което става посредством двойно залепващо тиксо. Обаче на нас ни е даден изолир бант, който почти е двойно залепващо, обаче не е двойно залепващо. Заради това, след като направим този малък луп и го закачим за двата корпуса отстрани, които държат гумите, би трябвало да можем съвсем спокойно да залепим нашата батерия отгоре и да седи плътно. И с това нашето роботче е готово. Би казал, че е доста сладко, всъщност. Живо е! Както виждаме, на батерията отгоре има един свич, който е on и off. След като го включим, не се случва нищо. Отзад има още един свич, който е on и off. И след като го включим, It's alive! Въпросът е сега защо е тъжен. Тъжен е. Идва момента, в който трябва да кодираме този хубав робот, за да спре да бъде тъжен. Заради това влизаме в... Много важно е да използваме Google Chrome, понеже ако не използваме Google Chrome, няма да може да се свържем с Microbit-а. След като сме в Chrome, пишем Microbit, Code Online и първия сайт е на Microsoft, който е официалният сайт за Microbit. Създаваме си нов проект, примерно R2D2, и изключително важно в момента е да инсталираме екстеншъна, който е специално за Tinkerbot. Цъкаме на Extensions и отваряме документацията. След това отиваме на страница 18 и копираме този линк тук. Копираме линка по този начин и го поставяме в Extension менюто. Това ще намери екстеншъна на AceBot, инсталираме го и вече ни се появи в нашето меню опцията за AceBot. Сега, след като имаме екстеншън, е време да свършим нашия AceBot
с нашия кабел. След като сме го свързали към компютъра, имаме една букса, която трябва да свържим на AceBot-а. Става по този начин. Следва червено, което означава, че нашия AceBot вече е свързан. От тук в Chrome цъкаме Download, не за да изтеглим кода, а да свържем нашият AceBot. Така, готови сме. И сега нека да направим един много бърз и чист код, за да пробваме дали работи. Движенията са ни в секция Executive. От тук можем да сложим да се движи напред, назад, наляво или надясно с скорост от, за момента искаме да бъде 50. Като 50 е половината скорост, а 100% е максимална скорост. Какво друго искаме? Да направим ледовете да са в един приятен лилав цвят, да речем. Десния и левия. И ще искаме да изпълня една мелодика, която сега ние ще композираме. Перфектно. И в Basic ще искаме да направим LED, който да бъде понеже ние сме от технократи. Ледовете са тези пинчета отпред. Сега при пускане на кода ще можем да ги видим. След като сме готови с кода, просто цъкаме отново Download. В момента кода се налива. Абсолютно. Можем да изключим кабела. След като поставим робота тук и пуснем микробита, би трябвало кода да тръгне. Дали ще направим от цяло кръгче? И сега може да си го оставим да се върти, докато му падат батериите. Няма проблеми. Ще направя да се върти технократ и да изписва. Tinkerbot е една доста сладка машинка. Определено подходяща за начинаещи заради лесния начин на работа с нея. Има блоково програмиране, съвсем лесно сглобяване и е доста лесно за разбиране от малки и от големи. Може би най-големия плюс наистина е микробитът, който е вътре, защото дава възможност за разбиране на основите на това програмиране. Може да намерите този Tinkerbot и още десетки модели в нашия сайт в Технократия, линк долу в описанието. И това беше всичко от нас за днес. Благодаря за гледането. Не забравяйте да се абонирате и да харесате клипа и ще се видим следващия път. Ай, чао! Yeah.